Добре дошли в Скансен, най-старият музей на открито в света, разположен в сърцето на Стокхолм. Това е едно вълшебно място, където времето сякаш е спряло. Тук можем да видим как е изглеждал животът в Швеция преди повече от 100 години. Здравейте, приятели, от слънчев и красив Стокхолм. Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. В днешното видео ще посетим най-големият и най-стар музей на открито в цял свят. Представете ли си? Намирам се в парк Скансен, който се намира точно срещу стария град Гамла Стан. Ще се потопим в живота на хората, които са живеели през 18 и 19 век. Ще видим интересни малки ферми, както и отблизко ще се полюбуваме на скандинавските диви животни, които са доста трудни за откриване в гората. Но преди да започнем това видео, напомням ви да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, защото това лято ви очакват доста интересни нови дестинации. Скансен е най-старият музей на открито в света. Създаден е през 1891 година от Артур Хазелуис, който искал да запази и покаже как е изглеждала Швеция в миналото. Разположен на остров Дюрергарден, в център на Стокхолм, музеят е с площ над 75 акра и включва над 150 исторически сгради, пренесени от различни краища на страната. Тук буквално можеш да се разходиш и шведското село от 18 и 19 век с къщи, работилници, ферми и дори училище. В Скансен ще видиш как са живеели шведите преди индустриализацията, без ток, без интернет и без супермаркети. Хората тук са облечени в традиционни дрехи и играят ролите на хлебари, дърводелци и занаятчии. В ковачницата чуваш звън на чук върху нажежено желязо, в хлебарницата ухае на прясно изпечен хляб, виждаш деца, които се учат да пишат с стари писалки в автентична класна стая. Това не е просто музей, това е преживяване. Когато си в Стокхолм или изобщо в цяла Швеция, препоръчвам ви да опитате ето тези канелени кифлички. Това е техният традиционен сладкиш за Швеция. Много пъти съм го опитвал, но няма как да не го опитам и сега. Страхотен е, погледнете как изглежда отвътре. Скандинавците много обичат да използват ето такава захар. В България не съм виждал, но ако вие сте виждали, може да оставите коментар под видеото, дали има и при нас. Иначе много хубаво, не е чак толкова меко, но не е и твърдо. Много канела, много захар, буквално 10 от 10 точки давам на това. Тук погледнете, включително има и диви гъски патки, не знам точно как е на български, които се разхождат и прилитат из самия музей на открито на свобода. Но тук искам да ви кажа, бъдете много внимателни, защото точно тези, които са типични за скандинавския полуостров, са много агресивни. Дори се сещам миналата година, когато бях в зоологическата градина в Хелзинки, една патка ме подгони и беше доста страшно, но естествено, разбира се, беше и смешно. Скансен е и място, където се празнуват най-важните шведски празници – Коледа, Великден и Мидсомар – лятното слънцестоене. Ако дойдете тук през юни, ще видите как хората в народни носии играят фолклорни танци около украсено дърво – символ на плодородието. Музика, венци от цветя и традиционна храна създават празнична атмосфера, която остава в сърцето. За да се потопите още по-хубаво на обстановката, която е била през 18, 19 до 20 век, тук също така има и различни малки ферми с животни. Също така дори има и контактна зона за децата, която е отворена между 12 и 14 часа всеки ден. А зад мен се намерят едни прасета, които за съжаление не се движат, ами мързеливо си поспиват на едно от първите топли слънчеви лъчи.
Паркът Скансен не е само музей на открито. Тук също може да намерите и малък зоокът, в който може да срещнете точно типичните животни за скандинавския полуостров, които по принцип са доста трудни да се видят в природата, но тук много отблизко може да им се насладите. Освен, че е музей, Скансен е и дом на над 75 вида скандинавски животни. Тук ще видите величествения лос, националния символ на Швеция, снежно-белите северни елени, мечки, които се излежават на слънце, и дори рисове и вълци. Всички животни живеят в големи естествени заграждения, които напомнят на дивата природа на Скандинавия. Има и ферма с домашни животни, кози, овце, прасета и зайчета, идеални за децата. Идеята на Скансен не е просто да показва стари сгради, а да запази духа и културата на Швеция за бъдещите поколения. Това място ни напомня откъде идваме, какво сме изгубили и какво си струва да съхраним. През последните 130 години милиони хора са минали по тези алеи и са се докоснали до живата история. Скансен не е просто музей. Това е място, където историята, природата и културата се преплитат. За мен това беше едно от най-интересните преживявания в Стокхолм, спокойно, красиво и вдъхновяващо. Ако някога посетите Швеция, не пропускайте Скансен. Ще ви върне назад във времето по най-хубавия начин. Това място трябва да го включите във вашия тур, ако сте в Стокхолм. Отделете си цял ден. Буквално може да се разходите и да се насладите и с природата, да се потопите в старата обстановка, която е била през 18 и 19 век, и както да се полюбувате на различни животни. Надявам се, приятели, това видео да ви е харесало, и ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанката, защото по този начин помагате много за развитието му, както и няма да пропуснете нито едно видео за в бъдеще. Обичам ви и ще се видим с вас следващата седмица.